А вашите прогнози според вас, кога България ще успее да се стабилизира наистина финансово и един нормален човек да може да каже, че е доволен от... 2028 година. Ще има ли избори есента? Да. Според теб, коя партия ще спечели? Не винаги е спечелил ГЕРБ, но може би ще има нови лица, които ще се борят и те ще оправят. Относно съдебната система, ще има ли наказани съдии? Ще има ли дела срещу тях? Тази партия, която ще дойде, новите партии, примерно новата, той ще ги накаже. Кога да го очакваме това възмездие? След септември. От събота започват постоянни протести. Кога ще свършат те и ще се стигне ли до кръвопролитие? Да. Ще стигне. Елита, който управлява след тези кръвопролития и тези проблеми, които каза в правителството, ще остане ли в България или ще отида в някаква друга държава като Дубай? Имам предвид, визирам тук Борисов, Пеевски, Доган. Виждам, но се въздържам. Нямам коментар. Виждам, казвам, но не говоря. Въздържам се. Има ли опасност от ядрена бомба? Не. Ще се спука ли имотния балон в България? Не. Имотният балон издигна украинците ли. Цените на имотите. Как ще приключи войната между Израел и Иран? Ще се намесят мюсюлманските държави. Аз мисля, че Северна Корея. И ще унищожи Израел. Кога го прогнозираш това? Разбира се. До края на тази година? Може да не е края на тази година, може и до година да някъде към средата. Путин ще остане ли на позицията си лидер? Разбира се. Той е роден лидер. Казва, че когато човек притежава дарба, има друго, което му липсва. Ванга ослепява, преподобна стойна също, ами при теб отне ли ти нещо твоята дарба? Не. Аз имам жестока автомобилна катастрофа, но имам клинична смърт, от моргата ме изкараха, но в силите на измък. 99. Водите се наследница на Ванга. Разкажете. Леля Ванга е казала, понеже нали се е питали, ще имате ли наследница? И тя отговаря, мен ки ме наследи момиче от Шумен, но тя е манинка. Ке стане девойка, ке стане нова Ванга. Пише в два вестника, Отечествен фронт и Работническо дело. 73-та година. И винаги съм имала контакт с нея, защото ние бяхме, малкото момиче, тогава бях малко дете, от Шумен, аз, Вера Почовска от Плевен и нашата духовна майка, Леля Ванга. И Джуна от Москва. Нямаше никой, имахме и 6 воджи в България. След като замина тя, аз даже и казах кога ще почине, на 11 август 96. Тогава беше болна вече от рак. И тя вземаше слушалката, нямаше GSM тогава, нямаше нищо. Обикновени телефони, после излязаха на телефони. И викам, Лелю Ванги, как си? Болна. И прекъсваше през. Има много сънища, които съм не събувала. Давала ми криле, разбира се. Но аз не мога да кажа, че съм нейна наследница, защото тя контактуваше повече с мъртвите и приемаше много малко хора. Аз съм приемала до 80 човека на ден, а тя приемаше от 6 до 8 човека
на ден. Предаване в МСАД, това е днес телевизия. Снех цялата и къща, взех камера от Сандански. Всичкото и църквата, дето не ми харесва от Светлин Русев. Това съм казала. Тя заслужаваше много повече, спасила човечеството. Саксиите бяха хора, които са и подарили на земята непорядки. Имаше един син, казваше се Димитър Вълчев, който ми се обади след нейна смърт. Познавате ли Ванка или Ванка? Викам, лично не, но съм контактувала. Имате ли телефон? Викам, да, сте. Кажете ми, аз казвате ли? Искате ли да идвате на нейното място? Викам, не. Аз не мога да бъда в нейната територия. Аз всеки човек не мога да приемам. И тя не приемаше. Тук вече си прилича. Аз доста хора поня. Директно. Ще усещаш, виждаш в душата. Имаме броени, не казвам дни, защото ясновидеца има момент, когато хваща времето. И деня, и часа, и минутата. Но той не може да каже време и пространство. Той казва, тя казва факти. Дела, каквото вижда. Факти. Сега измислиха един COVID, който нямахме COVID. Преди имахме хора болни от грип, от пневмония. И се лекуваха. А много хора изчистиха след животните. Нашите животни ги убиха, за да спечелят, за да правят бизнес с други европейски държави. А нашето е най-чисто и най-хубаво. Убиха доста хора, измислиха името COVID. Никога не сме имали COVID. И с ваксините също довършват в момента малки, големи, дори и децата в момента. Малките деца. Смятам, че да спрат. Има ли нещо, към което искаш да призовеш народа? Народа и каквото да казвам, винаги казвам да са сил, защото всичко е мисъл и енергия. Да не пада духом. Младеща, да не падате духом. Да сте с силна воля, силен дух и да преодолеете това време, защото имаме още малко, за да виждате светлината. За сега ние държава нямаме. Правосъдие нямаме. Народа е 10-15% живеят, но не знам как живеят. И техният живот, едното е живот, другото е наказание. 20% да кажем средна класа, другото е много бедно. Особено провинциите. Хората не могат да си купят млякото. Не знаят какво е живот. Те са живи, но само живи. Болни и живи. Още има. Ако ходим в гробищата, то няма възрастен човек. Всичко е младо. В чужбина, колко млади хора. Защо? Тук нямаме какво да работим ли? Вместо там да седят 300 овце, там какви са, не знам. Какво прави там и аз не знам. Вместо техните заплати да отиват на младото поколение, на младите деца, на младите хора. Да питат какво завърши, какъв бизнес искате да направите, да отпуснат средства, да се развива младото поколение.
Те мислят само за себе си. Ами живей тогава с целия свят, цялата България едновременно във всички апартаменти и карай всичките коли едновременно. Аз това искам да правя. Едновременно обаче. С всичко, с цяла България да живеят. И всичко, нали, имат луксозни коли по 1000 и тях да карат едновременно. Искам да кажа последно на народа. Стискам им палци. Още малко да си стискам зъбите, че не чакат хубави времена. Да не падат духом, да бъдат войни, силни, много силни. Защото всичко е психика, мисъл и енергия. Как търсещите помощ могат да те открият? Както казах, живея в София. За контакти имам 2 телефони служебни, нека да се свържат с мен.